кажа честно. Обаче, и този вторник продължаваме с нашата редовна рубрика Шоуто на политиците, с помощта, разбира се, на модния и пиар експерт, професор Любомир Стойнев. Сега, за мен е особено удоволствие да представя днешната тема, защото тя е свързана с вкусна храна, нейното приготвяне и най-вече, разбира се, консумиране. И така, досетихте се, че ще си говорим за кулинарните пристрастия на политиците. Здравейте, професоре. Здравейте. Сега, важи ли обаче за дипломацията правилото, че дипломацията минава през корема? Според мен важи. Много голяма степен. Много голяма степен. Храната е част от дипломацията. Ако завъртим антитезата, и дипломацията е част от храната. Защо обаче? Защото храната, кетеринга, въобще кулинарната част в политическата комуникация е в много голяма степен зависима от два фактора. Първият фактор, тази храна, тези блюда, това меню трябва да бъде перфектно. Качество наистина на възможно най-високо ниво, готварско, кухненско и така нататък. Вторият не по-малко важен фактор е, че тъкмо храната и ястията по време на, да речем, международни срещи на най-високо равнище са част от тази комуникация и тази дипломация. Те включват символика, знаци, често пъти свързани с повода на събитието, много често пъти свързани с местните обичаи и традиции, което неизбежно рефлектира и върху самия характер на храната, на това, което се предлага. Още нещо свързано с дипломацията, ако се върнем малко назад във времето към една от най-важните в световната политическа история срещи, срещата на тримата големи в Ялта на Сталин, Рузвелт и Чърчил през февруари 1945 година. Тогава има едно много любопитно нещо в поведението на домакина, т.е. на Сталин. Първо, той искал чрез менюто и в онези наистина много кризисни, гладни години, военни години, той е успял да осигури над 30 блюда за вечерите, гости, за своите гости. Първо. Второ, той е проучил техните навици и Рузвелт, въпреки че е бил вече в доста напреднало стадие на своето нездравословно състояние, все пак се е позволявал нещо забранено, любимото му мартини. И Сталин нарежда още при първата им среща да го сервират. Обаче диктатора, вожда, съветския лидер, пообяснява, когато вижда, че е пропуснат лимон. Мартиното се сервира без лимон. За следващия ден вече едно огромно лимонено дърво е доставено пред Рузвелт, което кръстосва погледите и на британци, и на американци. Но за Сталин това е знак и демонстрация на власт, на могъщество, ето ние можем всичко да ви предложим. Не само резенче лимон, а цяло дърво. Цяло дърво. Искаш ли да видим сега Путин, любимият ни Путин, с който се занимаваме? Кой смисъл любим? Казвам, защото се занимаваме всеки път в рубриката с него. Или започваме, или превършваме с него. Не разбрах, ирония ли беше? Или... Ирония беше, разбира се. Но, така или иначе, той ни е важен. Искаме да знаем какви са неговите кулинарни пристрастия. Има ли нещо много специфично в това, което консумира? Владимир Путин, верно е, че ние го коментираме напоследък с разностранните му интереси, с хобита. Този спектрален, така да кажа, имидж, хобита, увлечение. По отношение на храната, той обаче е за пример, за разлика от някои други политици. Той се храни изключително здравословно, избягва, за разлика примерно от Меркел, да консумира преработено месо. Никакви колбаси, никаква шунка, набляга много на зеленчуците, на плодовете. Например, сутрешното му меню включва бъркани яйца, но също така и сурови пътпадъче яйца, зеленчуци, плодове, чай с алтайски мед и така нататък. Вечерята е много-много така премерена семпла. Но говорейки за Путин, ние не трябва да пропускаме и неговите кулинарни способности, което е част от отговор на част от предишния въпрос. Как в дипломацията тъкмо едни такива умения, свързани с всекидневието на политика, личния живот, неговия персонален лайфстайл, могат да изигралят допълнителна роля за сближаване и за
така по-хубава, затоплища атмосфера на тези преговори. Чудесно готви Путин на така наречените блини. Не знам правилно ли го казвам на руски. Палачинките. Не случайно той няколко пъти готви на китайския президент. Да, видяхме тук с черпачите. Палачинки. На Син Дзипин. Което се... На Син Дзипин, точно така. Ето пък, какво му има толкова особено в тия палачинки? То не е просто мляко. Трябва ти правил ли си палачинки? Не до палачинки, това са блини. Това съвсем друга история е това нещо, защото не се не слага... Не се слага просто брашно. Приличат. Слага се едно друго нещо, от елда и така нататък. Хубаво, дайте сега да отидем към познатата ни Европа, към Ангела Меркел. Кулинарната карта на Европа. Кулинарната карта на Европа. Добре. Ангела Меркел, сега дали това съответства на нейния външен вид или не, но така или иначе, тя се е типична германка, за разлика от Путин. Тя не се притеснява да консумира и преработено месо, колбаса, но най-вече това са любимите на всички германци наденички при това сутрин. Но през по-голямата част от и по-голямата част от нейното меню все пак е застъпен един здравословен стил. Това са зеленчуци, плодове, особено според вечер. Според мен е наложена по някакъв начин диета. Не знам дали е така. Много е възможно, но самата тя има чудесни готварски способности. Тя е световно известна с нейната прословута картофена супа, роло Стефани, както и нейният кекс, нейният пай, направен от сливи. Защото аз съм си една Ангела Меркел, разбирате ли? Чудесното поправя. Невероятно роло, Стефани. Имам много сини сливи, с които ще направя някакъв. Само ти една много приятна киселина на тортата, която напая или пък кейка, които често пъти доста така сладнеят, казано. Добре, а ти какво искаш да, Маргарет Тачър или Тереза Мей? Имаме време само за една дама. Тереза Мей, защото Тачър някак си... Да, за нея най-малко и знаем. Най-малко се знае. Тя е грязна толкова кратко, че... Две думи да кажа за Тачър все пак. Важно. Добре. И после за Тереза Мей. Маргарет Тачър, тя е един от малкото политици, която не е имала личен готвач. 11 години тя сама приготвя всяка вечер. На Даунинг Стрит също, точно на така. На съпруга си Денис Тачър вечерята. И не само да на него, но да. И на голяма част от членовете на правителството. И тя перфектно се е справила с предизвикателството на така наречения мус. Не е специален мус от зеленчуци, от специални винаги пилета или пък леки естия местни. Тя е приготвила със специални, със специални билки. Но ви обещах за Тереза Мей. Тереза Мей, тя пък е, как да ви кажа, фен по принцип на рецептите. Чете кулинарните книги, както ние четем детективски романи. И казва, че познава и тя, знае в детайли над 150 рецепти и че самата тя, ако така не ме лъжи паметта, се опитва поне веднъж седмично да освои една нова рецепта. Най-много е обичала най-много обичала сушито, но си признава, че не го умее. Не умее да го готви достатъчно добре. Иначе е оскъдна информацията за това с какво тя се справя най-добре в кухнята. Две думи за България, ако имаме съвсем малко време. Много добре пролича умението на българската кулинарна култура и специално така наречените шефове, майстор-готвачи. Тогава мисля, че беше шеф Манчев, когато гостува Бил Клинтон. Когато специалната му вечеря съдържаше овчарска салата, телешко филе, чушка, бюрек и тиквичка и ябълков пай. Тук не включваме и посещението по-късно, импровизирано с президента Стоянов в Старгалото, където, доколкото знам, Бил Клинтон е изпил една-две бири с голямо удоволствие. Да. Знаеш ли, на кой ми прилича Маргарет Тачър? На Джулия Чайлд. Да. Нали? Има нещо и в снагата, и в да. Време за бургерите, за пиците, за Тръмп, за Бил Клинтон, но трябва да ви кажа, че не всички политици са толкова изрядни и че някой така... Чудесна. Чудесна тема. Благодарим на професор Стойков.